Колко често ви се налага да общувате по телефона на английски език? Колко често ви се налага да изпращате запитвания, оферти и отговори на английски език? Колко често участвате в срещи, конференции и изложения на английски език? Колко често ви се налага да проучвате пазара, да привличате клиенти, да договаряте условия на английски език? Чувствате ли се уверени? Умеете ли да разбирате правилно информацията, която ви казват на английски език? Предлагаме ви завършен комплект от самоучители по бизнес английски. С негова помощ ще се почувствате уверени, когато общувате на английски език. Комплектът се състои от 4 книги по 160 страници всяка. Комплектът е разработен в сътрудничество с British Council. Качеството му е гарантирано. Първата книга от комплекта обхваща бизнес английския в телефонните разговори. С нейна помощ ще се научите да звучите професионално на английски език, да разбирате и интерпретирате правилно информацията на английски език, да изразявате точно и ясно идеите си на английски език. В книгата ще намерите примерни диалози в реална бизнес среда, употреба на характерни изрази и идиоми, речник на термините, упражнения и тестове. Втората книга в комплекта обхваща воденето на делова кореспонденция на английски език. С нейна помощ ще научите обращения, въвеждащи изрази и съкращения в английски език. Стил, тон, подреждане, запитвания, оферти, рекламации, отговори, предупреждения, официални писма, кандидатстване за работа. Третата книга е насочена към общуването с партньори на английски език. С нейна помощ ще овладеете умения за създаване и поддържане на контакти, срещи, конференции, изложения, по работа или на парти, водене на непринуден разговор. Европейци, американци, азиатци, прилики и разлики. В книгата ще намерите разговори на различни теми, съвети за правилното изразяване на английски език, упражнения, тестове, речник. Четвъртата книга обхваща сферата на маркетинга и продажбите. Тя ще ви помогне при проучване на пазара, представяне на продукти, привличане на клиенти, изготвяне на оферти, договаряне на условия, контакти с колеги. В книгата ще намерите диалози с български превод, изрази и термини, употреба и възможни грешки, упражнения, тестове, речни. Комплектът от тези 4 книги е на цена 27 лева и 96 стотинки, но в момента имате възможност да го поръчате с 10% отстъпка на специална цена – 25 лева и 42 стотинки. Не пропускайте това изключително предложение. Поръчайте сега за себе си, за ваш близък или познат, за ваш служител. Бъдете уверени, докато общувате на английски език.